Та, хора, ето я и самата рисунка, както виждате, белият лист, мисля, че е А4, да, точно така. Също така, както виждате, има доста различни нюанси, смесил съм различни гами, имаме лилаво, розово, червено, дори червеното е смесено, имаме синя гама и отзад фона е бял. Както виждате, боята, аз тази рисунка съм рисувал изцяло с темпера и аз виждате, ето тук на почти всички места има много гаден, ето примерно тук има гадно избледняване, което е някак си създава доста гадно чувство, особено отзад белия фон пък е отвратителен. Затова сега ще видите как я направих в Photoshop и да, прехвърляме се там. Пичове, това е рисунката в Photoshop, не мога да показвам, затова просто ще ви казвам какво съм променил. Малко повече направих отражение в цветовете. Сега също така на екрана ще ви излезе и оригиналната снимка. Ще говоря по нея. Първо, както виждате, главата е доста по-добра. Рогата отгоре над на дракона са издължени, както и зъбите доста така ги изострих и ги направих буквално кристално бели. Както виждате също така, рицаря доста се слива с дракона, но пък и това е много... придава доста такъв фентъзи вид на рисунката. Все едно човека е едно цяло с дракона. Перлината не съм я пипал на този на война, но смятам, че така е добре. Малко съм изострил краищата. Крилата на дракона също са доста добре извити според мен. Доста е фентъзи. И по земята, където е стъпал дракона, като цяло не намирам кой знае какви подробности да правя, смисъл буквално малко повече съм направил контраст върху цветовете и също така отзад съм сложил бекграунд, т.е. на заден фон съм сложил нещо от сорта на сиво и съвсем леко син нюанс, но изцяло сиво сив фон. И това е. Hey,